Роналдо, как постигнахте този успех? Как направихте така, че да станете толкова известен? Аз ли? Да, аз бе. Ами ритах топката с краката си, разбира се, не с ръце, защото като риташ с ръцете си топката, идва фаул. Когато гледам Меси, като играе топка, направо не може да рита топката. Викам този как станал футболист. Та човек. Той е сакат. Чуваш ли Меси, как казаха? Той иначе играе хубаво. Хубаво играе Меси. Обаче като играе, му треперат краката. Като електрошок направо. И се спъва на земята, на тревата направо. Чакай малко, Меси, дано не ти става гадно. Не те хваща сърма тук, нали? Да, не тай срам нещо сега, Меси. Не се притеснявай, бре. Тук сме... Ето едва се смей. Виж Роналдо, как не го и срам. Не ме срам, мен. Личи си. Защо говорите така? Не се срамвам. Аз съм много спокоен човек. Наистина не ме срам. Като играем в футбол, много спокойно играем. Аз като играя... Не е вярно. Слушай ми хубаво. Слушай ти ви казвам сега. Ти защо не правиш? Предния път се насра. От притеснение пак. Защото той има много добър приятел. И аз знам кога му се ака, когато се притеснява. Направо разстройство. Знаеш какво е разстройство? Не знаеш? Предния път вратаря вика цялата мрежа е в лайна. Вика, какъв лайна? Заради топката ли? Не, Меси се нака. Това е истината. Меси... Викам, абе ти тук за туалетна ли го мислиш? Съдията изкарва червен картон. Ама то като Меси акъл на картона станал кафяво направо. Това май не трябваше да го казвам тук. Извинявай, Меси. Не трябваше май. Ама нищо, това е спомен се пак, нали? Мислих, че в стадиона играете в футбол, но вие сте правили съвсем много различни неща. Акъл му са и на човека сега. Чуваш ли Меси какво вика? Чуваш ли го? На него ли викаш? Или на мен викаш? Ти Меси ли се казваш? Ако още един път ми кажеш Меси, ще ти чупям главата. Наистина ти викам, това за мен много обидно нещо. Да викаш Меси на мен, наистина ти викам, ще ти